С общоградско тържество Добрич отбеляза неделя сиропусна или сирни заговезни. Програмата започна с кукерско шествие в етнографски комплекс Стария Добрич. По традиция Община Добрич и Регионален исторически музей организираха отбелязване на празника, който е ден за всеобщо опрощение, празник на възраждащата се природа. А човек се вглежда в себе си, за да направи вярната крачка, да прости и да поиска прошка. Думи прости, искрени и мъдри, превърнати от нашите предци в празничен ритуал, за да пречистят душата и съвестта си в очакване на Христовото възкресение и да повярват, че любовта между човеците е най-голямото притежание. Днеска се взима прошка от почти всички роднини, от всички роднини, прескача се огъня и, и с халвата се спазват. Първо малките си взимат прошка на големите, после големите на малките. Поисках прошка от мама и тя ми даде прошка. И тя после поиска и аз дадах. Ми, днеска бях на село и тако баба държиш халвата и аз се лапнах. Пред часовниковата кула по традиция певци и танцори пресъздадоха характерните кукерски игри хамкане на халва. Опитайте по-смело. Я да видим дали мъжката част тук ще се справи по-добре с халвата или малките господи. А след това всички се отправиха към огъня, където спазиха обичаите хвърляне на стрели, прескачане на огън. Да видим какви огнени послания и любовни стрели ще отправят днешните евгени към своите избранници. Звучаха много песни, музика и танци в изпълнение на представител на фолклорна танцова студия Добруджа, ансамбъл за изворен фолклор Добруджа, ансамбъл Сборенка и танцовия състав на средно общообразователно училище Климент Охридски. Накрая се изви голямо сирнишко хоро.